Е, тук сме с Перо на Ниагара. Аз съм това. Не, така просто си движиме леко. Това е бате Перо, ама сме най-големите. Е, това е някаква пара излиза. Е, това там е водопада. Ма ние си ходим и така, все едно си ходим в София или някъде. Защото ние сме шефа. Аз съм шефа на водопада. Аз съм шефа на водопада. Е, това е председател на борда на директорите на водопада. На стола ми пише Ниагарска. Е, там е офиса. Виж го между мъглата. Сега че ти го... Басейна. Да. Е, не мога да го приближа басейна. Его, това фарканти. Ето го другото момче. Той е заместник председател на борда на директорите. Кажете две думи. Не знам на кой свят съм, е това е. Една тука, всичко. Пътуваме цяла нощ да видим тук вода, ама ще ми я спрем, защото съм шеф на Софийска вода. Аз съм шеф на Софийска вода на водопада тук. Его, гледай. Все едно гледам каскада Горна Арда. Ма малко е по-големо. Ще дойдем на риболов утре сутрин, да. Мухи, да, въдици. Ето. Гледай какво става. Гледай, машини сме, ще ги изтепам. Ще ги съсипеме. Ето тука. Сега ще ви покажем аз как пада. Да, защото съм най-големи. Защото сме изтрещели, ето е Калинка, това е кака ти Калинка. Ще ме снимаш, да. След малко, сега съм шеф, ето това е черния. Стига си се забил, бе. Мале, машина, дръж, че трябва да зумиргам. Чекай, че трябва да зумиргам. Е, това тук почва да пада. Е, там долу е паднал. Олеле! Е, това е Бако. Това е Бако. Той е шефа, ма е там на малкия водопад, ето го снима. Ще го покажа после. Това е антената, той ми е личният шофьор. Как се свали? Кое? На компютъра ще го свалиме, бе. Няма проблем. Е, това там е Митака, той е персоналният фотограф на групата. Митак! Е, това е Митака, персоналният фотограф.